И коста хора, не справим втори епизод. Не. Абе, не знам, ще правим Неймар. Ще правим Неймар. Ако не снимем времето и Кавани. Ма да. Ние си пропиляхме цялото време в говорене, така нека да започнем. Тук прави тъпи опити. Значи ето я снимката 3. Търсиме карта, ето карта. Штроинг е така. Както знаете, сега е леко хайп. Е той. Тежко. Така. Какво друго търсиме? Друго. И Неймар. Добре. Тъй, добре. Родих се в един много горещ понеделник. Още продаваха от уния цигари. Какви бяха милик? Да се запита песен в главата. Тежко се почешеме. Да, и по Неймар и гледам много епик картата най-вече за този свят. И пак ще ви кажа, тегляйки, просто напишете Blue Purple Wow People и ще ви излезе. И да го направим, ще е 9-6. След това все пак това е спешъл карта. И да, пак напомням Pixel Lab. Линк в описанието. И ще можем да заберем 2 лайка. Ай, 5 лайка. Що просто? Също така споръс. Увеличаваме го. 9-6 е много хубаво число. Ще е ляв Уинджер. Както всеки знае, той играе от ляво и е с двата крака. Всички знаят, че той е третия най-велик футболист в историята на света. Хора, ако искате стоичко да е в следващия епизод, нали това как да го сложа, стоичко да е в следващия епизод, казвайте. Аз сега искам да видя нещо. Да, окей. Ще да го теля пак, мале. Ето го. Май много епик стана, хора. Това ми е най-добрата карта. Че не за... Ооо, какъв кеф като се почеше. Ей така.
Ето го Неймар. Бързо. Ще направим и Ди Мария. Тъй. После ще го отрежа. Не клипа, защото все пак теглим колони, Кавани. Ай, Ди Мария. Малеко, пак много написа. Слади шит, някой як. Той Вижте странно се направи на фотошоп, вижте. Вижте някакво много странно. Но тук това е все още нормално, но той е сейвно да сега че влизаме в Рестар. Готов! Същото. Добре, ще се върна като го зарежа и да... Ето ми пак хора. Ди Мария е готов. Тъй... Никъде не бързаме. Ние всъщност бързаме, хора. Искате ли по-кратки видеота? Сигурен съм, че искате. Може да не искате, но... Сега в един много горещо неделник. Даваха и от уния цигари. Какви бяха, Мелник? Ти. Упси. Това е малко. Дай.
Ди Мария. И така. И мисля, че е готов. Ей да, хора. Аз ми залежа. Не мисля. Дали ще мога да хора, не знам. Хора, сетих се нещо много епик. Сега ще спра клипа на пауза и ще ви пусна като съм сложил всичко. Съм го правил и да, ще. Готови сме, хора. Ето го. Извинете. Взеха и така, тази нормална снимка. Fuck! Тъй. Хвани според мен от ПСЖ. Он е по-слаб от вечене. От нея. Опа. Така. Тъй, перфектни кавани. Сейваме. И това ще е за клипа, хора. Бай-бай!